Здравейте в Healthy Family! Днес ще си говорим за нещо изключително важно, което в нашите словесни откоси много често звучи така. Кажи благодаря, бързо кажи благодаря, не се дръж така пред хората, не си бъркай в носа и други такива неща. И така нареченото възпитание, всъщност, ние си мислим, че го правим за добро и възпитаваме добродетели, като дръж се прилично, каква друга добродетел, не си бъркай в носа и други такива работи. Но истината е, че може би най-важните неща в живота, които наистина творят добро, се възпитават по специфичен начин. Наричат се милосърдие, толерантност, себевъзприемане и други такива думички, които може би са новост дори за някои от нас, камо ли пък за децата. И тъй като смятам лично аз това за една много важна тема, съм поканил един инициатор на образование в добродетели, вяра и мой приятел Любов Миронова, която е обучител на педагози, консултант на родители и мисля, че това обучение в добродетели стане една от мисиите на живота й вече доста години. Здравей, Любов! Здравейте! Ами ти в крайна сметка имаш едно име, което е добродетел. Любов! Ами аз се замислях ония ден, че всъщност и трите ми имена имат нещо. Всъщност аз казвам Любов, нали това е лесно. След това е фамилията Миронова, като Мирнов. И се чудех сега Георгиева по средата какво значи, обаче Свети Георги е символ на силата. И стана Любов, сила за Мирнов. И си казвам, ей, виж как хубаво звучи, като ти стане тъжно и си повтаря имената. Да, наистина това е много хубаво. Нека да поздравим в нашия ефир и първото семейство, което ще видим днес. Това са Елена Велиславова и нейната дъщеря Стефи. Стефи! Нали така? Здравейте, да. Елена и Стефи! Здравейте! Сте посещавали курс по добродетели, но нека да започнем от там. Коя е, има ли най-важна добродетел за Любов, Миронова? Ами, за мене има ред, по който добродетелите работят. И най-важната, т.е. първото стъпало е честност. Второто стъпало е почтенност и третото е искреност. И като не честност, си... почтенност, искреност. Да, това са първите три. И като не си минал от тези три, оттам насетне горните етажи, ние на курса сме разгледали 25 етажа. Не работят просто. Тоест няма как да говориш за братство, за милосърдие, за доброта, за любов. Ако ти си лъжеш, не си искрен, нямаш връзка със себе си, не казваш това каквото вътре всъщност имаш нужда, ми казваш някакви други неща да изглеждаш възпитан и най-важното не си почтен. Тоест говориш едни неща, обаче с намерения, които не непременно са добри за другите. Толкова дълбоки въпроси, на мен ми се струва, че ние рядко си задаваме. Какво пък остава за децата? Кога всичките тези етажи, правила, този ред трябва да бъде внедрен ми думата, която ми идва, не знам дали съм много права. Много дума, да. Да, внедрен в децата. Значи от 0 до 7 става чрез личен пример. Тоест от раждането на едно дете, родителите с личния пример за действията и бездействията си правят това внедряване. Детето има подражателни сили, копира възрастните около него и то прави това, което те правят. Тоест няма значение какво казваш на детето, детето гледа ти какво вършиш. И ако има котенце на улицата и ти се наведеш и му помогнеш, ти го учиш на милосърдие. А да му показваш картинка в книжка и да кажеш това е коте, ние котета да ги галим или да галиш плюшено коте, нали това не е милосърдие. И след 7 години, когато детето вече е завършило физическото си така интензивно развитие, удвоило размера на тялото си, органите си общо взето, тогава започва развитието на неговата ценност на система съзнателно. И тогава правиме уроците по добродетели. Тоест на този етап между 7 и 12 има смисъл от уроци по добродетели и то винаги в присъствието на родител, за да може той да пренесе това вкъщи, това да стане част от семейните навици, традиции, обичаи. И родителят е този филтър, който преценява докъде и колко може в едно дете да стигне това, което ние правиме на курса. Сега нека да чуем Елена и Стефи. Какво се случва на тези курсове? Стеф, разкажи ми, опиши ми един курс. Като дойдох най-първия път, аз понеже съм много такъв притеснен човек
И към мен се отнасяха много искрено, нали, извикаха ме да седна, но аз седнах, нали, малко по-далеч. И ние винаги почвахме с нали, каква ти е настроението. После медитирахме и трябваше да си изчистим ума от всички мисли. И нататък вече се запознавахме с самата тема и разговаряхме по нея, задаваха ни въпроси, имаше винаги някаква история за нея, имаше песничка и всичко това се повтаряше по няколко пъти на следващия урок, за да си го припомним. Аз разбрах от майка ти, дано съм разбрала правилно, че ти си посетила този курс два пъти по собствено желание. Да. Защо? Ами, някак си помислих, че един курс ще ми е малко и исках да пробвам още веднъж. И плюс това бяха и други деца и с едното момиченце много нали, имахме много добър контакт. А първият път беше учител Цветелин и после Любов. Елена, как се чувствахте вие на този курс? И припомните ли си някой от добродетелите или дали някой нас ни е възпитавал в такива неща, построени по ред на 25 етажа? Ами, това, което най-силно ме впечатли, че има добродетел щастие. Тоест, ти не само, че имаш задължението да бъдеш щастлив, но просто това е добродетел, да си щастлив и да споделя щастието си с другите. Тоест, това не знаех, че е добродетел. Лично аз бях очудена. За търпение, милосърдие, себе развитие и така нататък, нали, горе-долу някъде сме чували. Родителите на този курс, че аз днес в предварителния разговор споменах, чувствахме малко некомфортно и натресени, защото ние слязохме на нивото на децата да бъдем обучавани. Тоест, ние никъде не бяхме чували за тези добродетели така систематизирано и се налагаше, нали, да казваме, пропускам ред, нямам мнение и нещо от този сорт, което, нали, за един авторитет като родител, нали, някакси да следеш на това ниво, не се чувстваш началото комфортно, но пък много приятни бяха тези часове по добродетели. А промени ли се Стефи според вас след посещението на курса? И Стефи ще я питам, но тя сега да изчака малко. Практикуваме добродетел търпение. И Елена да каже нейното впечатление майчинското. Ми не бих казала, т.е. аз не мога да бъда критерий дали се е променила, но факта, че това го знаеш и вече ти е влязло в полето на информация, че има, нали, т.е. по-скоро вече може да вземе избор, нали, дали да практикува търпение или да не практикува търпение. Просто информацията вече има, сведена на подходящо ниво за нея, за разбиране и не само за нея, нали? И вече можеш да избереш дали да я практикуваш или не. Но някаква грандиозна промяна, просто светоусещането може би се променя от гледна точка на това. Абе, тук, нали, има нещо, ама нека да видя дали мога да го направя така или не така, нали? Вече има инфото за тая добродетел и според мен е по-добре, нали, тя да прецени дали може да я практикува, да я приложи или да пропусне ред, както се казва. Стефи, коя е любимата ти добродетел? Любов. Любов, ами и на мен ми е любимата добродетела. Защо да е добродетел? Това ли не е ли нещо просто, което го има и се случва? Майка ти те обича, твоите роднини те обичат, и ето я любовта. Пък след време ще се влюбиш. Защо да е добродетел любовта? Ами, любовта се счита, че това е смисъла на живота ни. Че има разни видове любов. Има любов към
просто човек, има любов към, нали, човека, за който си омъжил. И не, мен винаги мама ми казва, че аз съм измислила на живота и тя много ме обича и това много ме озарява и ми е много приятно. А и има нещо като притча и винаги там има нещо свързано с тази любов. Според мен този свят не може да живее без любов. Какво говориш? Наистина много ми харесва как говориш. А коя ти е най-трудната добродетел или най-трудните за практикуване? Ами, не мога да кажа. Защото те всичките, нали, не могат да ти се свържат в един момент да ги използваш всичките. Защото, нали, в разни моменти тя ти се случва по-често, в други, по друг начин и така. Добре, продължаваме сега разговора с Любов Миронова. Много ви благодаря, красиви наши сутрешни гости. След малко ще включим още една майка и нейното дете. На вас ви казваме чао! Довиждане! Довиждане! Любов, какви са инструментите, с които се учат и внедряват, щом избрахме този глагол, тези добродетели? Някой каза песничка. Да. Значи, добродетели се преподават чрез приказка, пословица и песен. Тези три неща? Да. Като приказката, пословицата и песента трябва да са с местен корен. Тоест няма как с приказки за ламата и тигъра да учиме тук добродетели. Трябва да са си наши. Магарето и кокошката. Ами, примерно. Да си ги представя децата. Примерно. Наши са си тези на Езоп. Той е тракиец, роден в Несебър, така че всичко по Езоп, като караме, си е нашо. Това, че е бил роб в Гърция, нали, си е друга тема. Да. Тоест, взимаме наша приказка, дали е славянска, прабългарска, българска, народна. А след това търсиме пословица. Обикновено, когато децата растат, много често бабите им казват някоя пословица, за да въдворят ред, нали, или да сложат граница. Имаме много пословици, за всяка добродетел има поне по 20-30, т.е. няма дефицит. Трудно беше с песните, защото аз искрено вярвам, че песни е имало. Може би по времето на Богомилите, може би преди това, нали, такива песни със сигурност е имало. Изчезнали са по някаква причина по време на 500-те години, каквото човек може да прецени, да каже присъствие, робство, нали, както му харесва. И са останали едни песни, които са пълни с тъга, с болка, не непременно свързани с добродетели. И песни трябваше да напишеме. Тоест песните се родиха сега, но са си наши, български. И тези три инструмента основни са съпътствани с още два. Единия е дискусия. Тоест, задават се въпроси и участниците се поставят в минали събития, в настоящи събития и правят проекция за бъдещето и разглеждат тая добродета от линия на времето, в една времева линия. И другия е ретроспекция. Когато мина урока, всички трябва да преценят кое е това най-ценно, което те са си взели. И всеки си взима различно от урока, т.е. няма един извод и няма едно нещо, правило или конкретно възприятие на добродетелта. Всеки си тръгва с неговото уникална истина за тая добродетел и собственото си разбиране как и кога иска да я приложи. В този смисъл аз, когато водя уроци по добродетели, съм нещо като организатор на пространството, съпреживяваща, не стои отпред права да преподавам. Аз си седя на едно столче и другите седят така на столчета, в кръг. Всеки като му дойде реда си казва какво мисля, като дойде моя, аз също си казвам какво мисля. Понякога и аз като Велислава избирам, като Елена избирам да кажа пропускам ред. Тоест има едно така равноправие, за да може всеки и активните така експанзивни участници и по-свитите да могат да се изразят. След малко ще отидем към Яна Табакова, една друга дама с две дъщери, чиято дъщеря Бояна на 7 години
Има много какво да разкаже и ще каже кои са най-трудните добродетели. Аз абсолютно разбирам по-женски. Сега в нашата толкова семейна многолюдна утрин идват още три красавици. Това са Яна Табакова, майката, Бояна, по-голямата дъщеря, и Диана, по-малката. Нали нищо не съм объркала? Нищо не обърка. Ива, здравейте! Здравейте, здравей, Любов! Много се радваме да бъдем част от вашето предаване. Деца, кажете много... здравей! Здравейте! Много се радваме да участваме! Леле, ти си родена телевизионна водеща. Абсолютно идвай тук. Скачи от кутията направо в студиото. Чакам те. Добре. Добре. Как разбрахте за тези уроци по добродетели? Яна, към теб е въпроса. Да, разбрах за уроците по добродетели от една моя приятелка, която има две дечица и възнамеряваше да... Когато поотраснат, тъй като децата трябва да бъдат минимум на 6 години, да ги даде на тези уроци. А пък Боянчето в този момент беше точно 6 годишна и преглеждайки самия курс, установих, че той абсолютно съответства на моята ценностна система, на това, което аз искам да, на това, което аз искам да науча децата си. И така с Боянчето тръгнахме на курса по добродетели при Любов. И смея да твърдя, че това е една наистина много добра инвестиция в възпитанието на децата, включително и на Бояна. Как се чувстваше ти там като майка? Преди малко чухме Елена и тя каза, че има моменти, в които е пропускала ред и се е чувствала някакси странно, защото може би на такава родителска възраст сяда до детето си да се учат на добродетели. Ти как се чувстваш? Ами за мен беше много полезно. Както Бояна се учеше, така и аз се учех. И освен това имахме една много хубава основа за разговори след това. Всъщност една от причините да тръгнем е, че аз исках да имам малко повече време с нея. И това време да има някакъв смисъл и стойност, като това да научим добродетели. Чувствах се много добре като ученичка. Любов има подход към, и към децата, и към родителите, така че за мен беше удоволствие. Бояна, ще ми разкажеш ли какво най-много ти харесваше в тези курсове? Какво правехте там? Ами, много ми харесваше, че рисуваме. Рисувате добродетелите? Да, рисуваме. Как се рисува, милосърди? Може да покажем. Да, искам. На всички зрители показвай. Така. Ние сме донесли папката, която Любов накрая ни даде и в която са събрани всички рисунки, както на Бояна, така и моите. Ето, рисувах тук виолетовата жаба. Това е виолетовата жаба. Любов, имаш един такъв клуб, посветен на децата Индиго, която да, се казваше виолетовата жаба. Така. А покажи някоя добродетел, която си тази рисувала. Тази седнорога искам. Коя? С седнорога. Ами, ето тук има една много хубава рисунка на добротата. Не, аз искам на това, дето с еднорога. С еднорога, маме, обаче... Да видим къде беше. Не, това е пак с жабата. Въобще, наистина, на нея беше изключително приятно да рисува и да разсъждава. Всеки път, след като тръгвахме от курса на Любов, ние си пускахме диска, който е посветен на добродетелите в колата. Пеехме песничките и след това си обсъждахме и самите добродетели. Не, спеш. Оказа се, че... Тази добродетел много ми стана хубаво. Видим сега тая хубавата ти добродетел. Че всъщност Любов открила телефон на пода. Това пише златно правило. Долу някой намига и лекичко се плези. Любов открила телефон на пода. И коя е тази добродетел? Да откриеш телефон на пода, сам по себе си е добродетел. Добре. И тя после дава на собственика телефона му. Тоест, каква е тая добродетел? Реципрочна добродетел. Прореципрочна е една дума. Да, да правиш на другите това, което искаш те да ти правят. Златно да правиш. Златното правило. Страхотни сте, момичета. А
С коя добродетел ти е по-трудно да се справиш, Бояна? Има ли такава изобщо? С търпението и създаването. Да даваш на някой друг. Какво не обичаш да даваш? Или е по-трудно да даваш? Да, по-трудно е да даваш. Аз знам, че с търпението не можеш на момента да се направи това, което искаш. Но понякога така искам. Но не е хубаво и много да искаш. Ти си един малък философ. Моите деца, знаеш ли какво много често са ме питали? Кое е по-правилно, да съм честна или да съм груба? Дали да кажа на една моя приятелка, че е дебела и тя да вземе да отслабне, защото тя така ужасно много ще се обиди? Можеш ли едновременно да бъдеш искрен и честен? Ами... Това мисля, че бъде... Мисля, че беше приказката за едно момиченце, което видял друго момиченце с една рокля. Така. И казало, тази рокля не ми подхожда много, но аз бих... Аз харесвам повече по-дълги и с по-пастелни цветове. Един вид така някак си хем е била искрена, хем така не я обидила. Завъртяно го е казала. Да. Да. Малко беше трудно да го кажа, да го измисля. Еми трудно е, знаеш ли, на мен цял живот ми е трудно. И на мен ми е много трудно това. Тактична искреност. Тактична искреност. Да. Има и такова умение, такава добродетел. Добре, ще продължим с вас, момичета, след като малко си поговорим и в студиото, защото аз съм свидетел, че ти с много любов произведе този диск, с едно много високо качество. И действително, голяма част от тези текстове, те всички са твои, почти са много забавни. Да. Ами, те са мантрични, т.е. като изпееш песента, знаеш какво имаш да правиш и ако не го правиш, какви ще са дългосрочните последици. Примерно, в песента за честност се пее, че ако ти си честен, хората ще ти вярват, а ако не си честен, което също може да си лъжеш, нали, никой не може да спре, просто хората няма да имат доверие в теб. И в едни 4 реда това, като е сложено по забавен за децата начин, те си знаят, нали? Това е една табелка добродетелта. Ако свия наляво и съм честен, нали, хората ще имат доверие, ще ми вярват. Ако пък реша да излъжа, те просто ще загубят доверие. Следващия път, като им казвам нещо, ще съм като лъжливото овчарче. Може се окаже, че има нужда да дойда ми помогнат, те няма да дойдат. И така всичките песни са направени. Много кратки текстове. Старахме се да е роял, флейта, виолончело... Изключително талантлив музикант Любо Цанев направи леко джазирани аранжименти, защото децата все пак трябва да слушат някаква, нали, хем с класическо звучение на музика, но и лека закачка да има. Сега диска, за съжаление, е черпан, няма да напечатваме повече. Сложили сме безплатно в YouTube всички, които искат да пеят, да пеят. И да добродетелстват, да благодействат. Да, ние сме го правили да се пее, така че сме го сложили да го има, да е достъпно за всички, всеки от телефона си, да може да си пее, и то безплатно. Чудесно! Възможно ли е този тип образование, защото това образование да бъде част от училищното? Защото толкова систематично едва ли се преподават добродетелите? Имате ли диалог с Министерството на образованието и науката? Ами, значи, много ми се иска да се преподават. Имах среща с министъра, отидах на среща, така видях какво сме направили. Наистина, доста неща сме направили и качествено. И така препоръча с кой да продължат срещите, но понякога има царя дава, падаря не дава. Така че всички следващи срещи не са се случвали. Нали, втори път имахме разговор с него, той втори път, нали, препрати, втори път, като не се случи. До там спряха нещата, може би не е дошло времето или, примерно, да имат други приоритети. Но така или иначе, както ти каза, в YouTube ги има песничките, напълно безплатно за децата. Когато са по-свободни контактите, продължаваш ли тези курсове? Имат ли онлайн вариант също? Ами, това е нещо, по което все още размишлявам за онлайн преподаване на добродетели.
Не съм си го пречупила. Тоест, откакто стана тази карантина и всичките тези неща, курсовете са спрели. И ако така ще продължават нещата, вероятно ще продължат индивидуални курсове, т.е. едно семейство да има курс. Защото смисъла на курс е да се съберат повече семейства. И нали, в една спокойна обстановка, едното семейство има едни ценности, другото има други. Когато стават дискусиите, те получават многообразие на отговорите. Децата се обогатяват от другите деца. Т.е. има някакъв обмен, то това е живо, пулсиращо. Създава се общност. Докато през монитора работят само две сетива, зрение и слух. Останалите сетива не работят. Тоест, онлайн обучението е едно много усъкътено обучение. И сега някои хора ще кажат, добре, да ма сетивата са 5, не, те са 12. И всъщност от 12, като ти работят 2, то какъв обмен точно правиш? Сега, ако примерно се учиш счетоводство за студенти, аз вярвам, че онлайн обучението е много уместно. Четоводството си едно и също от 200 години, нали, няма кой знае какви големи промени в него, няма и да има, има там дебит, кредит, отляво, отдясно и нещата си върват. Когато обаче се формира характер, формирането на характер не е със знания, а е с софтуер, с програми. Тоест, един човек може да стане академик на честността. Той може да напише 10 тома по честност и да си лъже на общо основание. Защото едното е дейта. Нали, данни. Ти знаеш за честността много неща. А другото е софтуер. Другото е влязло в подсъзнанието ти. И когато ти трябва да вземеш решение на несъзнателно ниво, в рамките на секунди ти се движиш от тая програма, която те движи вътре и ти казва, не дай да лъжеш. Това дългосрочно не е добре. И... Тоест, това внедряване, за което си говорим, то е на много дълбоко, mm-hmm. подсъзнателно и личностно mm-hmm. ниво. Mm-hmm. Кой е най-големият дефицит на добродетели в момента? Ами най-големият е почтенност. В България, нали? В България по света? Ами, айде за България да си говорим. Добре. Значи България ние си имаме първо един хитър Петър, който ни е национален герой. И хитър Петър е известен с това, че той мята една монета да си плати за това, че си е държал в филията на парата. Реално неговия проблем е, че е роб, че не е свободен, той затова е гладен. И хитър Петър не се занимава с това да се освободи, да е свободна личност и да има достоен живот. Той се занимава да шмекерува и с едно шмекеруване да оцелява несвободен. Та, докато хитър Петър ни е национален герой и ние седиме и плащаме с монетите, а с звънкането им и държим филиите на парата, нали, няма голяма оправия. Лошото е, че героите, не знам ли са национални герои в смисъл, героите ни са Ботев и Левски, разбира се. Но когато говорим за типажи, действително, хитър Петър, Андрешко, Байганю, ами, нито Воте... един от тях, нито един от тях не е светъл. Нито един от тях не е почтен. Значи, ние имаме такова в българската култура. Имаме, не ми е важно аз съм да съм добре, важно ми е Вута да е зле. Значи, ако най-важното ти е Вута да е зле и не ти е важно ти да си добре, ти не се занимаваш със себе си. Ти не ставаш сутринта да мислиш аз как да съм добре, как да съм здрав. Ти се събуждаш да мислиш как той е да е зле. И всъщност зависта, която проистича от това Вута да е зле, цялата енергия, която ти не насочваш нещо да градиш, нещо да правиш, нещо да създаваш, ти насочваш от сутринта изтъкан от завист да рушиш и то, това е изключително токсично. Значи завистта е по-токсична от гнева, защото гнева е моментен, той избухва. Нали, вярно е, може да е като атомна бомба, нали, като бомба, нали, но изчезва. Докато зависта, тя е постоянна, тя 24 часа трови. И ако има такова нещо около теб да те трови, то рано или късно ти се разболяваш, защото той е като някакъв фон. И това с Вуте, с хитър Петър, с Андрешко, които спомена, всъщност е нещо, което трябва изначално да се преосмисли като договор в нашето общество. И то е, че една почтеност, в която ти заставаш пред един човек с намерение да му дадеш хляб, не за да го отровиш и после да му продадеш лекарства, а му даваш хляб, защото е гладен, не искаш да се нахрани и да направиш нещо добро, да се обърне. Защото сега, нали, отиваш и казват, о, моите интереси са такива, моите интереси са такива, в тая глутница сме се събрали с такива интереси, пък в тая глутница с такива интереси.
А то цялото страда, улиците с дупки, децата не могат да ходят на училище, смисъл то цялото се разпада и хората продължават в някакви стари модели на съзнание да си живеят, нали, че може да стане по стария начин. Аз съм член на групировка, която управлява, да кажем, социализма, беше да си член на партията. Ти ако си член на партията, значи добре. Това цялото с почтеността е много дълбоко. Ние няма да може в рамките на предаването да го разгледаме, но ако е едно, да. Е първите три етажа, защото все пак... Честност, искреност, почтеност. Сега отново към нашите прекрасни млади дами. Те бяха три, сега са две. Някъде Боянчето сигурно е хукнала, но ще я разберем. Разбира се, отиваме към обяд, може да огладнява. Добре, коя е вашата любима добродетел? С това да завършим и да пожелаете нещо на всички семейства, които в момента ни гледат. Ние сме обединени от идеята, че семейството, заедността с една основна ценност, това ни прави щастливи. Да, така е. Моята любима добродетел е оптимизъм. Харесвам много тази добродетел. Смятам, че имаме нужда от нея точно сега, когато сме и в това положение на пандемия. Всички трябва да знаем, че след дъжд винаги изгрява слънце и да запазим ведрото си чувство така, на хоризонт, което е хубаво да имаме. А иначе на всички зрители ще пожелая да записват децата си на този курс, защото благодарение на него децата, има пък и самите родители, могат да си пренаредят ценностите, да си припомнят някои от тях и да изградят по-красив живот. В крайна сметка, както казва и Любов, щастието е въпрос на избор. И един от тези избори е всъщност дали да запишем децата си на курс по добродетели. Щастието е въпрос на избор. Много ви благодаря, Яна, Диана и Бояна, която някъде се шмугна. Някъде с пространството на вашия хубав дом. Ето я! Ами, чао! Искам да ти кажа чао! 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 Много ти... Не, ти искам да ми станеш колежка, да седиш е тук на малко столче и да си върнем двете. Много си сладка. Да. Сега имаме умиляващи физиономи. Благодаря и момичета прекрасни. Много благодаря на Любов. Много искам да си говорим дълго за ценности. А за това, което каза реалността на онлайн обучението, със сигурност ще си говорим и в това предаване Healthy Family, защото това реалност, която и няколко месеца назад, и няколко месеца напред, едва ли ще ни се размине. Бъдете щастливи. Това беше Код Healthy TV. Аз съм Ива Дойчинова, Любов Миронова. Бъдете щастливи. Щастието е въпрос на избор, нали така стана? Така казахме.